Връщаме се от водопад Морв. Вече сме на поляните под селото. Виждате тази прекрасна природа. Отиваме към колата и след това ще продължим към крепост Устра. Смятам, че сме добре и с времето да видим как ще ни навалили или не. Продължаваме и ще видим. Връщаме се от водопад Марв. Вече сме началото на пътя за крепост Устра. Минахме село Острен, завихме за крепост Устра. И този път, който виждате, допреди година, допреди месеци, беше неасфалтиран. А сега вече асфалт е направен до хижа Устра, а от хижата нагоре вече имаме 10-15 минути пеша. Просто искам да видите по целия път как е, че спокойно вие може да стигнете докъдето може да се ходи с кола. Всеки, който е минавал, и вие сте вече хиляди, които сте минавали преди по този път, знае как е положението. Ние винаги си оставяхме колите долу на асфалта и от тук продължавахме пеша. И това горе-долу ни костваше около 50 минути или 1 час до крепост Устра. Тук виждаме и една беседка. Уникален път. Надявам се, че можем спокойно да смогнем. Ето някои се връщат. Надявам се, че можем спокойно да смогнем с времето. Ще можем да се качим до крепост Устра, дори преди залез. Ще се върнем и ще се приберем. Ето, както виждате, за няколко минути по асфалта дойдохме до хижа Устра. То в момента не работи. Ето тук си паркираме колата и от тук нагоре за около 10-15 минути ние вече ще сме на върха на крепостта. Покрай хижата поемаме пеша. Ето по тази пътечка от тук, която ще ни заведе горе до хижата, до крепостта. Тук нагоре малко е стръмничко, но лека по лека, около 500 метра, ще го изминете.
Следваме пътечката и вече сме почти под крепостта. Тук горе вече може да видим крепостта. Тук леко завиваме наляво и продължаваме нагоре по тази пътечка. Тази пътечка ни води точно на пролуката, която е на стената. Вече сме пред крепостната стена. До тук ще минем. Ето, това е. Сега вече сме на крепост Устра. От тук искам да ви покажа панорамна гледка, която може да видите. Сега ще я завъртя 360 градуса. Всичко около нас. Виждате какво е. Времето е прекрасно. Много е кристално. Сега след дъждовете. Долу виждате Джебел, счупена планина. В радиус от 50 км всичко може да виждате от тук. Вече има и усещане за пролет. Сега тук ще ви покажа и Кула Снежанка. Пампорово. Пряка линия, права линия 50 км. За да може да се уверите, леко ще приближа. Тук може да видите и още Карлък. Или яйлата е тук. По-наблизо тук може да видите и върха Лада. Както преди малко ви показах и Кула Снежанка. Ето. Кула Снежанка. А тук това село е село Гърнати. Тук виждаме село Черешка. Тук е едно познато място. Сега не мога да се сетя как се казваше. Някъде около язовир Кърджали. Това всичко се вижда от крепост Устра. Това е село Мишеско. Да видим. Ще може ли да видим няколко? Това е кулата Иванци от Кърджали. Ето. Това е връх Монек. Впрочем, сутринта бях там. На изгрев бях там, а на залез съм на крепост Устра. И след обед обиколих водопадите Марв и Гермебунар. Тук долу виждаме град Джебел. А тук е счупена планина. Това тук го виждаме от другата страна. Ето. Тук е пропастта, която не се вижда от другата страна. Още да поразгледаме.
Тук в далечината, виждате ли тази кола? Това е стръмни ред. Някъде е близо до Звездел, село Звездел, Момчилградско. А тук в далечината вече виждаме генераторите, които са на гръцка земя. От тук можем да видим. Това е кулата на село Стоманци. Тук е село Стоманци. А тук в далечината е вече връх Вейката. Там някъде. Не мога точно да ви кажа точно кой връх е. Тук е връх Вейката. Така леко да приближим. Просто да се види точно къде сме. А ние се намираме на крепост Устра. Това беше от нас всичко. Надявам се, че ви е харесало цялото това приключение. Това го направих специално за вас, защото, както ви казах, в последно време имах доста въпроси. Дали можем да съчетаем водопадите Марв, Герме Бонар, крепост Устра. Да, естествено, може да се съчетаят. Просто трябва да си отделите малко време и така е. Благодаря ви. Ако това видео ви хареса, ще се радвам да има някакви отзиви, като коментари или харесвания, за да мога да съм сигурен, че това е достигнало до вас, че съм ви помогнал някакси. Благодаря ви.